утро, приятели! Часът е 10:30. Днес се събудихме по-късно, защото бяхме много изморени. И дори пропуснахме закуската. Ще трябва да намерим някъде, където да хапнем. Вече пътуваме към ето този мол. Казва се Outlet Mall Венеция. В близост е до стадиона, в който ще се проведе концерта. Молът е открит и е много красив. Гледаме да се придържаме в близост, за да нямаме проблеми като вчера с тези задръствания. Тук ще се разходим и ще хапнем. Концерта започва в 9 часа, но гейтовете ще бъдат отворени в 3. Но предполагам, че ще отидем към 6-7 часа, за да не чакаме много. Хапнахме, взехме си храна и за след концерта, за да не се налагат тепърва да търсим къде да вечеряме. Километра по-късно, едночасово задръстване, вече сме паркирали и сме на стадиона. Благодарение на това, че билетите за паркинг се купуваха предварително. Имаше добра организация. Oh my god! Вълнението се усещаше навсякъде. Дългоочаквания момент. You know what that mean? I'm fly to death. The clock's ticking, I just count the hours. Look at, now put your hands up like this, like this. Самият Канье Уест обяви, че са продадени 118 000 билета. И това е рекорд за всички времена. Дори се чуват слухове за 120 000. Това преживяване беше неописуемо, като портал към друга вселена. Ако видеята ми ви харесват, ме последвайте. Предстоят страхотни забавления.